Денят на кариерата в Аграрния университет Пловдив има за цел да даде възможност за развитие на младежите, които са избрали най-благородната и най-важната професия в света. Здравейте, приятели! Аз съм Виктор от NivaBG.com и в това видео ще видите презентациите на фирмите, които участват в поредното издание на Ден на кариерата в Аграрния университет. Гледайте видеото, което идва до вас благодарение на наръчника за субсидии и директни плащания на Виден офисин, за да разберете за възможностите за развитие в сектор селско стопанство. За мен е изключително удоволствие днес да открия традиционния ден на кариерата в Аграрен университет. Знаете, че живеем във време, което е изключително динамично, изпълнено с предизвикателства. Считам, че всички присъстващи днес в тази зала, в това число и студентите, в това число на линия като преподавателски състав и представителите на управлението на местната власт, както и представителите на бизнеса, сме съгласни, че за да бъдем успешни, за да изградим едно здраво и стабилно общество, ние трябва да си подадем ръка и да вървим заедно напред. С удоволствие мога да споделя, че Аграрен университет винаги е разчитал и е имал подкрепата на представителите на бизнеса. Ще имаме нужда от вашата активна подкрепа, за да можем да усъвършенстваме и развием подготовката на нашите студенти и да можем да произвеждаме един много по-качествен продукт, който да бъде в услуга на вас, бизнеса, и в услуга на обществото, давайки възможност на всеки един от нашите студенти да постигне личностно развитие, реализация и удовлетворение.